Здравейте! Днес ще разгледаме тази чантичка, която виждате под рамката и ще говорим за нея, така че да започваме. Днес искам да ви представя една чантичка, която се слага отдолу за под рамката на Ortlieb. Ето е самата чанта. Ето тук, както виждате на снимката, се слага тук отдолу. Също има и по-голяма триъгълна чанта, но понеже аз използвам бутилки отдолу, взех по-маничката, която е 4 литра. И сега ще отворим и да видим как се монтира. Така, това не трябва. Чантата е водоустойчива. Ето виждате по-близко от каква материя е направена. Ципа, на който е накрая, ето тук така може да се закопчее, за да не се мота. И така, по този начин чантата ви е затворена добре. Самият цип накрая тук е гумиран. И виждате това бялото, т.е. леко е смазан. Има някаква смазка и това тук е гума накрая. Т.е. когато затворите, тук накрая малко трудно се затваря, но когато се затвори става абсолютно херметически и ципът така е направен, че да не влиза вода. Надписа произведен в Германия. Ето е долния край как е. И отгоре с такива залепващи, които се хващат за рамката. Така, нека да отворим вътре да видим какво има. Вътре има някакви работи в нея. Така, вътре има книжка. Чантичката има 5 години гаранция. Друго какво има? Допълнителни такива залепващи елементи. Така, и друго няма вътре. 3 залепващи елемента има. Има опътване, кое какво за къде се използва. Има някаква книжка друга. Рекламна, която рекламира другите чанти. Самата чанта, виждате колко добре е направена. Циповете са, всичко това е гумирано тук, залепено. Отвътре самата материя е като гумирана така. Вътре може да бъдете сигурни, че вода не може да проникне. Залепващи ленти, с които се хваща чантата за рамката, всъщност те не са защити. Ето виждате, ето тук мога да я извадя. Тоест те са отделен елемент, което ви дава допълнителна свобода на работа с тази чантичка. Както от долния край има допълнително много такива направени отвори, за да използвате тези самозалепващи ленти. И сега да я монтираме. Аз взех от тази късата, защото имам 2 бутилки отдолу и ги ползвам. Така, тук отзади също имате една дупка за самозалепваща лента. Също както и отпреди. Тоест имате голяма свобода на това къде може да залепите и за коя част на рамката. Ето сложих лентата, сложих я тук отзади. Както виждате, тези дупки, на които може да сложите лента, са общо 10 отзад, чак до отпред. Са разположени по цялата дължина, така че имате доста свобода според вашата рамка, къде сложите и как да закрепите. Ето така изглежда чантичката, като аз съм я дал по-напред, може да дадете и по-назад плътно от тази тръба, но понеже тук за да не ми пречи за водата, съм я дал по-напред и съм я хванал на долната рамка и отпред. И ето е чантичката вътре, 4 литра. Тук накрая малко по-трудно се затваря, защото тази част, както казах, е гумена, трябва леко така да поопънете. И ето тук така я закопчавате, за да не се отвори случайно. И това е. Вътре може да се държите някаква малка помпичка, шестограмите и всякакви неща, които искате. Дори да нямате друга торба по велосипеда, само тази да имате тук върши чудесна работа. Защото вътре може да се държите абсолютно всичко. Абсолютно водонепроницаема. Може да сложите също така, примерно телефони, работи, портфела може да се държите вътре. Също както казах, инструментите. Примерно, ако имате някаква малка помпа за помпане на колелото, може да се държите вътре. Шестограмите, резервен комплект за лепене на гумите. И за градско каране е много удобна. Вътре може да се държите нещата. Така, чантичката е супер. Единствен недостатък, който намирам аз за нея, това е високата цена, защото струва около 100 евро. Като се има предвид, че тези големите чанти, които са долу, също на Ortlieb, които са по 20 литра, т.е. там комплекта струва 100-120 евро, т.е. едната голяма чанта идва около 50 евро, а тук за тази мъничка чанта, която е 4 литра, струва около 100 евро, но е направена много добре и универсална за всичко. Общо взето на всичките производители тези чанти, които са за рамките, струват около 100 евро. Също ако вие не ползвате бутилки отдолу,
има тази чантичка, но триъгълна, т.е. взема цялата тази дупка вътре във вашия велосипед и вече тази голямата триъгълна чанта може да я ползвате дори за дълги пътувания. Защото вътре ще събере доста багаж и доста неща и така багажа ви остава вътре в самата рамка. Тоест, ако вие пътувате с този велосипед, може отзад да сложите чанти и вместо да купувате преден багажник с предни чанти, което ще ви дойде 2 пъти по-скъпо, може да купите просто една чантичка тук вътре в рамката. Защото, примерно, багажника на Тубус струва там 50-60 евро и 2 предни чанти струват към 100 евро. Тези малките чанти, които слагат отпреди. Така че, ако имате задни дисаги, тук може да си вземете просто един триъгълник и ще ви свърши много добра работа също. Също така, ако премахнете предния багажник и предните 2 турби и сложите такава чантичка вътре в рамката, това ще спести доста килограми на вашия велосипед. Така, това е чантичката, представих я, ще я тествам известно време и ако има някакви проблеми, ще направя видео тук, но мисля, че няма да има проблеми, защото тези чанти са тествани много преди мене. Хора, които обикалят по целия свят и всичките отзиви за тези чанти са много добри. Аз се взимам предимно тук за града, ми трябва когато карам, защото там да се сложа помпата и такива дребни инструменти. Ако живеете в голям град, тази чантичка върши чудесна работа. Града, в който аз живея, е разположен на 755 квадратни километра, който е доста голям, като само нашия квартал е над 200 000 души и е разположен на 160 квадратни километра и по някакъв път да спукаш гума, когато си излезнал просто в квартала, може да се окаже доста тягостно, ако нямаш ремонтен комплект в тебе или помпа. По принцип също може да сложите такива дребни инструменти отзад тук на седалката, също продават чантички, но понеже аз съм тук с едни пружини, няма как да сложа тази чантичка отзад за инструменти и си взех тази. Така, ако гледате и се чудите каква е тази пръчка, която съм сложил тук, това е едно много интересно устройство. Може да си направите, дори сега ще ви покажа. Нека да го откача от тук. Това устройство държи вашето кормило, когато искате да ремонтирате велосипеда. Тоест да не ви пада наляво надясно кормилото. Така може да се го настроите, примерно където искате и тук да затегнете. И кормилото ви стои стабилно. И когато ремонтирате велосипеда или правите нещо, то няма да ви се мандахерса напред-назад. Това устройство е много хитро направено. Сега ще ви покажа. Ето тук е с 2 тръби една в друга и тук се затяга. Като накрая с такава гума, с пръстени, т.е. това го закачате отпред на волана и според това колко ви е дебел там опъвате и го слагате някъде. Ето така. И той държи здраво. От задния край е по същия начин. От задния край го слагате на тръбата на седалката. Ето сега ще ви покажа как. Много лесно. Ето слагате отзад и закачате гуминия край и слагате отпред на някъде на кормилото, където и да е, където имате място и го закачате. И когато стегнете тук, вече вашето кормило не мърда. И велосипеда ви стои направо. Примерно, ако искате така на една страна, така може да го затегнете и нещо да се ремонтирате по велосипеда. Тоест, във всяко едно положение може да си настаните кормилото да ви стои. И е много хитро направено. Трябва да видя колко струваше и откъде съм го купил. И ще ви сложа линк за това нещо отдолу, къде може да го намерите. Също и за самата чантичка на Ortlieb ще ви сложа линк отдолу в описанието. Ако някой иска да се купи, за мен ще върша супер работа. Когато карам през деня, тук ще се държа помпата и нещата и няма да се чуя къде да ги слагам всеки път и да ги бутам по раниците. Защото когато отивам да карам, примерно слагам вътре в раницата помпата, слагам там нещо за лепене на гуми и за такива неща. Тоест, когато карам дневно, примерно тук в района някъде 20 км, 20 км не съм много, ако стане нещо, може и пеша да се прибереш, но все пак си нося помпа и всеки път тази помпа я слагам в моята раница и след като се прибера, после трябва да ги вадя тези неща и пак да ги подреждам някъде. А така тук ще сложа помпата и един шестограм и едни лепенки за гумите и те ще стоят постоянно тук отдолу в велосипеда, няма да се налага всеки път да ги слагам, да ги варя, да се чуя къде да ги държа. И ето помпичката, си я слагам тук и без проблеми. Като трябва да внимавате, вижте сега аз дръпнах цепа, но той не отива до края, тук има тази гумената част, тук трябва да опънете малко по-силно да се заключи и за да не влиза вода вътре. Ако да речем времето е топло, пече слънце, т.е. може да не го заключвате чак до края цепа всеки път, просто така да се го дърпате от тук, докъдето стига оранжевата част. Но вали ли дъжд задължително до край. Примерно, освен инструменти, тук може да се държите, дори дъждобран може да сложите вътре, примерно когато карате
има опасност да завали дъжд, може да се държите дъжд добра на тук. Исках нещо да добавя. Тук, където се хваща за рамката, значи повечето хора си купуват прозрачно фолио, което е такова защитно фолио прозрачно и залепят на самата рамка под ето тези неща. И тогава залепят чантичката. Това е за да може тези работи да не ви драскат боята на рамката. Но за мен няма значение, не? Дали ще драскат, дали не. Аз колелото съм го взел да го използвам, не да го гледам дали ще го драскам или не. Но все пак да ви кажа, ако искате и си купувате така чантичка, може да сложите от тук лепенки такива отдолу, които да ви пазят боята. Тоест прозрачно фолио. Това е всичко за сега. Абонирайте се за канала, за да видите и други интересни неща. Лека вечер!